راديو فالي تي في. Господ ми даде златна жена, тя е моята дясна ръка, за нея ще работя максимално, с мене да живее уникално. Господ ми даде златна жена, тя е моята дясна ръка, за нея ще работя максимално, с мене да живее уникално. Ти си мъж мечта за всяка жена, пример си за всички хора, най-добър баща. Ти си мъж мечта за всяка жена, Гергяс ма патрони, с пестингяс милиони. Опаре сой, косей пи каравела, ми му капсени нела. Господ много ти е дал, имаш много капитал, ти си гордостта на нашите деца. Ти за мен си всичко, всичко на света, щастлива съм, че аз съм твоята жена. Ще работя максимално, с мене да живее уникално. Господ ми даде златна жена, тя е моята дясна ръка, за нея ще работя максимално, с мене да живее уникално. Ти си мъж мечта за всяка жена, милиони. Опаре сой, косей пи каравела, ми му капсени нела. Господ много ти е дал, имаш много капитал, ти си гордостта на нашите деца. Ти за мен си всичко, всичко на света, щастлива съм, че аз съм твоята жена. Ти си гордостта на нашите деца. Ти за
Yeah.
Моят мъж е обаче
na kupona, šampiona na sezona, mrža mi se obadi, orkestar ko zari, muzika te gali, pali mi duša da pali. Eto idu tuk svan barite, dušite i sega ще im zapali me. Виждате ли тази пачка в кума? Има още толкова, плащам се на вас. Младо женека е манекен, а булката е просто супер модел. Това е сватбата на годината. Айди всички хора, да ви видя на крака. Да не знаме, че се клачо, че ворота ми тия до година са живот и здраве. От Елорода ги бъдеш. Русе, русе. Да не ме клачо, руси са. Руси са или русе? Русе. А как ме са клачо? До година булка, до година нука. Правило. Да, че баба, маш карто пак. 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 Да, Панде, панде, панде. Дашо командва! И Бори как команди саре. Дава кара, Бори, дала меди, чипо и чипа, кой там дома и няма време, дево. Ашо, ради са претиздявай. Биби, канадеца лата дикеш, мамо. Канадеца лата дикеш, мамо. Мамо! Обе, мамо! Чима маго харик макче. Пой чима маго. Пой. Похарик маго. Похарик сарте кера бида. Ати, а шо? Пой чима от двете страни хола. Така не хи намик ме абил че. Ба, дашки за... Варешки за едно лече. Се зарах макин. Далее, сапай, сапай, Thank you.
ما في زكاة.
Thank you.
Thank you.
Let's go!
Давай! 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 Давай